Здрасти! Копайте ли, шмекери! Ей, евраци, европейци! Голяма работа станахте с последната седмица. Като влязахте в тези евро, направо с вас не се говори вече. Само евро. Много празници, то се януари месец, да сте живи и здрави. Най-вече на всички данчовци, на всички ивановци, на всички василевци. Нали, ако някой съм пропуснал, ще ме прощавате, но всичките да сте живи и здрави. Празнувайте и наслаждавайте се. Значи, приятели, много се надявам да сте спазили всички традиции. Български традиции, патриотичните традиции, българското. Надявам се сега по празници всички да сте били в българските носи, потурите, пояса, калпака и дано да не сте пропуснали на Йорданов ден да са джасните в студените ледени води. Айде, за вас знам. Ама децата, дето бучахте там на Хелоуин, че те са били цапали децата, сега се надявам, нали, всичките да бяха в студената вода. Няма значение колко са големи, бе. 3 годишно, 4 годишно беби в ледената вода, иначе какъв българин ще стане. Нали? Традициите трябва да се спазват. Децата джаса в водата, предито и, нали, попара с хляб и вино, нали? Хубаво да се набухат с попара с вино и като ги изкарате от водата, грея на ракия. 3, 4, 5, 6 годишно дете, никакъв Хелоуин, никакви такива джендърски празници, никакви такива. С българското носие във водата. Разбираш, джумбур вътре, колко се може повече ще го държиш. И потапеш го с главата вътре във водата да търси кръста, че какъв българин. Келеш, суполив ще стане. Някой шматка, знаеш? Няма. Ще спазвате българските традиции. В водата, децата, студената вода, гледаме ракия, после кукери, после на кукеров ден маски и тако, да пухат, да трепат котки, да се правят от кожите там. И тако. Българщината да запазим, ей, няма да се излагате. Шмекери. Аз и аз карам го полека. Ама много се кева за тези, гледам тук българската телевизия и гледам там по Фейсбук, тези социалните мрежи, YouTube, някакви видеа, някакви там, евро, какво тези, кой му върнали, кой платил с такова, пък искал другите пари. Има документ, с който ще ги осъдя на база на това, че в България има закони. Закона изрично гласи. Арестото в България се връща до края на януари. Питанка, това са 100 български лева и просто искам да ми бъде върнато арестото в лева по закон. По закон в България арестото в лева се връща до края на януари. Лъжиш. Абе, направо мармалат. Та сутрин излязахме с двама приятели да пием по едно кафенци. Кой кафенци, кой чай, даже едното момче. Жорката. Излязахме днеска. Аз, Жоро и Стефчо. Чефито. Излязахме, отидахме да съберем сутринта към 9 часа, 9:30. Седнали сме пистрим политиката. Там кой къде бил, кой какво направил, кой как изкарал празниците. Общо взето. Идва сервитьорката и Чефито. Едно кафенци. Той, нали? Аз сутринта и аз, нали, защото първата ми напитка, викам, дай на мен едно кафе. После като се пребра, ще пие чай. И сервитьорката го гледа, той стои, дай ми една бира. 9 часа. Викам, какво правиш, ако става, когато сбира 9 часа? Той вика, жарен съм. Жарен бил. Викам, минерална вода пие, като изляза, вика, да ме замръзни корема. Голям тарикат. Прикаваме си там едно друго, такова, викам, как сте момчета ви, нали? Сега вече честито да видите, но Жорката вика, мерси, тук Чефито пак.
един такъв оклюмал се, нещо не е окей. Викам, какво става, пич? Радваше се, бе, евро. Той вика, какво да му се радвам, вика, на това евро, вика, братле. Нали, вика, гледаш. Хората, вика, как с надежда, там, нали, лева. Скачахме, вика, митинги, колени правихме. То свика, кажи го там, бялата златка. Костадин Костадинов. Копейки ли, как му вика? Вика, обеща, ще се борим, вика, до последно. Там тези, вика, другите момчета. Вика, дето баща му, вика, един известен писател. Пълничкото момче е един такъв дебел, и той, вика, с бяла коса. И той, вика, ще победим, не идете се притеснява, вика, и аз, вика, братле, надявам се до последно. Нали, още, вика, не съм се отказал. Викам се, кое, бе? Той, вика ми, да се върне лева. Викам, лева да се върне. Той, вика, да, бе, нали, като такова, сега на изборите ще ги изберем, вика, и те, като вземат, вика, властта, ще протестирам, какво ще правят, някакви закони, такова, и да върнат, вика, лева. И то Жорката те стои, писи беричката, гледа мене, гледа него. Вика, бе, целият свят върви напред. Всичките, вика, хора, нали, еволюция, гледа се развиват, нали, всеки гледа, вика, да бъде, нали, с силните, с такова, с, нали, с богатите. Ти, вика, се седно да се кахариш, да слушаш, вика, някакви ахмаци. Ко, вика, им вярваш на тези, вика, колко години стана, бе? Колкото работи ти говориха, колкото работи ти обещаваха, вика, нещо, вика, да са направили от деца ти казали. Вика, какви сили този Чефито, вика, какви силни, вика, какви такова, бе. Аз, вика, си искам нашия суверенитет, вика, бе, независимостта, не такова. И Жорката му вика, виж ко, бе, картинката, той дето пише на картинката, не те прави независим, бе. Правите независим стойността му, бе, човек, стойността му. Сега с еврото имаш втората най-обезпечена и най-силна валута в света, бе, най-конвертируема, вика, бе. С нея насякъде. Слагаш, вика, в джоба си, слагаш, вика, паспорта и, вика, тръгваш. Може, вика, пиша. Да обикаляш, вика, Европа насякъде. Даже, вика, не само в Европа. Къде да отидеш да изкараш то евро, никой няма да ти го върне. Пък Чефето един такъв стои го гледа, нали? Скептичен малко. Той се не вярва. И като вика, да, бе, то като е много хубаво, що, вика, Чехия, например, чехите, вика, що не го приеха, бе? Що, вика, Швейцария, вика, не го приеха, вика, като евро, бе? Що, вика, Дания, вика, нямат евро? Англия, вика, що нямат евро? Чефето, вика, на нас. И то Жорката такъв един стои, пак пи от беричката, и гледа го такъв един. И като вика, бе, братле, Чефи, ти, вика, къде живееш в момента, бе? Той, вика, ми в Англия съм, бе, тук, в Англия живея. Вика, добре, супер. Вика, тези държави, дето ми ги изреждаш, нали, сега да те питам, ти, нали, работиш? Той, вика, да, работя. Нали, вика, около тебе има колеги? Той, вика, да, бе, има колеги, бе, как да няма, нали? Аз, вика, много колеги имам. Нали, вика, много хора, вика, познаваш. Колко години си в Англия? Той, вика, аз, вика, съм повече от 10 години. Вика, за тези повече от 10 години, колко човека познаваш, дет са чех? Чех, бе, вика, от Чехия. Имаш ли, вика, приятел чех? Вика, или колега? Виждал ли си, вика, в Англия чех? Той един такъв се замисли, Чефито. Първо, да, такова, вика. Вика, виждал съм, вика, бе, виждал съм. И той го пита, кога? Кога си виждал? Не мога ти. Имаш ли, вика, колеги? Чехи. Той, вика, не, колега, вика, чех нямам. Колега чех, вика, нямаш. Имаш ли, вика, колега швейцарец? Чувал ли си, вика, някой швейцарец, вика, тук в твоята компания, през колегите ти, вика, колко швейцареца видял в Англия през последните, вика, 10 години? Той те стои. Иде, вика, мисли. Ще питам колко дъчаняна видя. Колко, вика, човека от Дания имаш колеги? Чефето пак един такъв те стои, мисли. Питаш ме, вика, що Швейцария, що Чехия, що Дания не са със евро. Аз те питам колко такива човека си видял в Англия. И ще ти кажа,
Не си видял. Няма да видиш. Знаеш защо? Защото на дъчанина, на швейцареца и на чеха не му трябва, няма нужда да емигрира. На него не му трябва да ходи да бачка някъде другаде. А защо? Защото в неговата си държава той се чувства добре. Знаеш защо вика се чувства добре? Например, швейцареца в Швейцария. Защото вика около него народа, самия той, политиците и вика изобщо всички вика са читави хора и всичко им е наред. Могат да разчитат на себе си. Затова вика те нямат нужда да ходят някъде другаде да бачкат. Понеже икономиката им е силна и тяхната валута им върши работа. Разбираш ли? Значи, на България валутата, нали знаеш през какви катаклизми минала? То даже не може да се нарече, вика, валута. Ние българите нямаме валута. Ние вика имаме пари. Хартийки пари с надпис. Валута се казва на това нещо, което като го сложи в джоба си, насякъде може да плащаш с него, което е конвертируемо. Едно време, вика, в Корекома се пазареше само с валута. С лев не ставаш. Вика, не ставаш и с лев. Не се сещаш. Той вика, да, вика, помня нещо, вика, чувал съм. Вика, да ти кажа. Сега, вика, си помисли, още малко, вика, като се прибереш, сега, нали, тук, като си спим кафето, биричката, като се прибереш, седни у вас и си помисли хубаво. Защо не си виждал в Англия чех? Защо не си виждал в Англия дъчанин? Защо не си виждал швейцарец? Защо не си виждал швед? Нали? Даже не си виждал и французин, съм сигурен. Даже не си виждал и германец в Англия, предполагам. Мисли. И тогава. То шефето стои такъв, пи малко от кафето и джорката си дъни беричката. А сега става слушам, защото, нали, знам, нали, аз знам да тия неща. И той такъв един не беше доволен от въпросите, нали, и не беше доволен от това, че не обжават говори, шефите. Ама, скъпи са народници, скъпи приятели, и тук път съм ви казвал, България е на повече от 1340 години. До сега не сме намерили политик, на който да се зарадваме, като се радват швейцарците. Не сме намерили политик, на който се зарадваме, като се радват чехите. Не сме намерили политик, като се радват дъчаните. Няма и да намерим. Материалът ни е такъв. Като оная приказка за скорпиона и жабата. Или кучето и змията, както искате, така се префразирайте. Такава не е природата. Като не можем сами да се оправим с нашите си пари, ще трябва някой друг да се погрижи за нас. Горе от Европа. Някой не само умен, ами по-дисциплиниран. Нали? Някой по-оборотен, някой по-богат. С по-богатите пари. До края на януари гледайте да изчистите всички левчета. Учете се там, пресмятайте, свиквайте с еврото, защото сега нататък тежи. Връщай назад няма. И по-добре. Айде да сте живи и здрави. Лек и успешен ден ви желая. До следващия път.